Аз преди всичко искам да благодаря на началника на окръг Пирот за поканата и го приветствам за организирането на тази среща. За нас е много важна тази среща. Първо, за да се поздравим и да отбележим, че 10 години работи вече този еврорегион. От наша страна, от Българска, 6 общини, които участват, са общини, които имат не много големи финансови възможности. Затова за тях е много важно всяка възможност за привличане на инвестиции, било от Европейския съюз, от европейските ни оперативни програми, било от възможностите директно в Брюксел, чрез възможностите на еврорегион Нижава, да използваме всяка възможност. Много се радвам за този формат на срещата днес, тъй като след 10 години ние привлякохме и бизнес партньори в нашата работа, което ще е много важно и много полезно за нас за бъдещата ни дейност и се надявам наистина в бъдеще този регион да се работи и да привлече много финансови средства, които да бъдат полезни и за вашите общини, включени в еврорегиона, и за нашите 6 общини.